Най-търсени са момичетата между 18 и 20 години. Те съставят 49% от общия брой на трафикираните. Ползват ги докато станат на 32. За новобранци в професията не се наемат жени над 30. Най-чести жертви на трафика са безработните момичета. Те са с основно или по-ниско образование. След тях се нареждат сервитьорките, разказват от Националната комисия за борба с трафика на хора. За българките всичко започва горе-долу така. Мой приятел ме забърка в това цялото положение. Аз паднах в тази ситуация, като се запознах, нали, с уж моята любов и решихме да отидем на почивка и той ме застави там и започна цялата история. В началото беше на майтап. Шега. Лъжа. В началото тръгнах от любопитство, наивност. В начало веселба, кефиш се. Не го възприемаш много навътре. Всяка година броят на трафикираните хора расте. За първите 6 месеца на 2012 те са почти толкова, колкото за цялата минала година. Близо 400 души. Според целта на трафикиране, първото място все още е за трафика с цел сексуална експлоатация. Сексуалната експлоатация продължава да бъде водеща. Около 80-85% в годините назад са жертвите именно с такава цел са трафикирани. Следвано от трафика на хора с цел трудова експлоатация. След това логично идва редът на трафика на бременни жени с цел продажба на новородените им бебета. Трафикът на хора вече се определя като съвременната форма на робство. Освен това обаче, той е и най-бързо развиващата се транснационална престъпна дейност и третият по големина източник на средства за организираната престъпност. Само наркотрафикът и бизнесът с оръжие са по-печеливши от трафика на хора. Но и това е спорно. С трафика на хора се изкарват страшно много пари, защото в днешно време се създават един вид спорове на световно ниво. Дали трафика на хора или трафика на наркотици вече заема второ място и става ясно, че с много малко инвестиция могат да се изкарат много пари. Търсенето на женска плът е най-голямо в страните, в които проституцията е легализирана. И търсенето е много голямо и трафикантите се възползват от това. Германския пазар е, може би, най-големия европейски секс пазар, в който се генерират милиарди евро годишно, от които трафикантите се възползват и това ги привлича. Докато допреди време основната част от трафикираните са момичета от бедни райони и проблемни семейства, днес кръгът на предпочитаната стока се разширява. Не само жени от проблемни семейства стават жертви на трафик. Ако си припомним преди няколко месеца една успешна операция на прокуратурата и Министерството на вътрешните работи задържа една бивша мис точно с цел преди да бъде изведена с цел трафик на хора. Тоест, очевидно трафика на хора не е ограничен единствено до бедни, малцинствени групи, ромската общност и въпреки, че те са изключително засегнати. В повечето случаи трафикантът е познат на момичето. Познава и семейството й. Използва хитрост, за да получи съгласието й. Трафикант изглежда добре сложен млад мъж, който може да привлече едно момиче и започва да я подлъгва с разни парфюми, да било пари, обещания. И всяко едно момиче се подлага на това. И така става по принцип. Независимо с какво минало са, веднъж излезли от България, бъдещето на секс-рубините става еднакво. Бой и психически тормоз съпътстват всеки техен ден. Ако не са послушни, получават и наказания. Често им се дава право на избор. Дали да бъдат пребити и върнати от дома, или да заплатят глоба, заработена с труда им. По този начин, по който ме преби, след което заплаши майка ми и почти цялото ми семейство. И просто аз до такава степен се бях отчаяла, че казах, че тръгвам с него. Преди да попадна трафика на хора, не знаех какво е проституция.
Но в последствие разбрах, че малко вълна на челото и ти дават за овца. По време на робството момичето има шанс да попадне сред любимките на шефа си. Ако получи приза момиче номер едно, получава и привилегии. Като най-голямата от тях се счита финансовото обезпечаване. Трафикантът се показва като щедър благодетел, дава на момичето голяма сума пари и задачата да ги похарчи пред погледите на свои приятелки. Така те стават следващите жертви. Как се перат парите от проституция? Отговорът след седмица в Код Криминално. И още. Стока, която те са платили. Те са платили и си мисля, че можеш да търпиш много неща, болки. Това ни дава право да намачка, да натъпчат. Вече съм изгубила всяко доверие в хората. Много трудно вече мога да изгубя доверие на някой.